Здравейте, днес ви представяме новото трето поколение на Volkswagen Touareg. Единственият премиум представител в гамата на Volkswagen, както твърдят хората от Wolfsburg. Абсолютно мога да потвърдя, автомобилът е станал невероятно луксозен и предлага съизмерим лукс с доста по-скъпи представители на автомобилният бранш. Новото поколение е пораснало на дължина с почти 8 см в сравнение с неговия предшественик, на ширина с почти 4,5 см, но е станало по-ниско. Всичко това насочва мислите към това, че автомобилът започва да акцентира доста повече върху неговото шосейно представяне, отколкото върху забележителните офроуд характеристики, с които се славиха неговите предшественици. Да, тук имате 4x4 задвижване с торсен диференциал. Имате въздушно окачване, което може да вдигне пътния просвет до цели 27 см. Но вече нямате понижаващи предавки и блокаж на диференциалите, каквито имаха предишните поколения и каквито имат почти всички истински офроуд машини. Автомобилът е изграден на платформата MLB Evo. На нея се возят такива луксозни машини, като Audi Q7, Porsche Cayenne, като Bentley Bentayga и Lamborghini Urus. Това само по себе си може да подсказва какво да очаквате от този автомобил. Новата платформа е довела до намаляване на теглото с 106 кг, въпреки това автомобилът все пак си тежи около 2 тона. Към момента новият Touareg се предлага единствено с 3 литров V6 дизелов двигател, който достига мощност от 286 конски сили и 600 Нм въртящ момент. Той е изключително пъргав. Volkswagen се отказват от DSG трансмисията за този луксозен модел, залагат на изпитания, може би най-добрия към момента 8-степенен автоматик на ZF, какъвто сме свикнали да виждаме в модели на BMW и на Range Rover. Тази задвижваща конфигурация осигурява изключително добра динамика. Спринта до 100 се взима за забележителните 6,1 секунди. Това е в менюто на ход хедчовете. Въпреки това, има известно замислене, когато настъпите гъста, от момента в който настъпите гъста и в който колата поема. Може би минава около секунда, което е странно. Това не е турбодупка, този двигател няма турбодупка. Сега ще ви демонстрирам какво означава това замисляне. Настъпвам педала на гъста. Оп! Чакай, сега тръгна да поема. Вярно, поема страхотно, но замисля. Ето пак. Намалявам. Настъпвам. Оп! Ето сега тръгна да поема. Германците обясняват това с новата система за рециркулиране на отработените газове. На Wolfsburg след скандала Dieselgate взеха, че станаха по-големи светци от папата и вече всичко е екология, всичко е смисъл за човека. Интересна работа. Сега този автоматик с дизелови двигатели работи, както казах, и в BMW и в Range Rover. Там такова замисляне няма. Вероятно и те си рециркулират отработените газове, но така обясняват германците. Това в никакъв случай мен не ме дразни в този автомобил. Той е огромен, той е луксозен, той е много комфортен и няма нужда да бъде чак толкова директен като спортен автомобил. Дори бих казал, че това замислене леко му отива. Прави го така по-благ. За пъргавината на управлението има значение и задните колела, които вече завиват. При скорост до 37 км в час те завиват противоположна посока на предните, като по този начин скъсяват радиуса на завоя и правят маневрите на тесни пространства доста по-уверени. По-висока от тази скорост завиват заедно с предните, като увеличават стабилността на автомобила. Touareg се усеща много повече като една луксозна лимузина, отколкото като клатещ се джип. Въздушното окачване много добре балансира заклащането на купето. То е сведено до санитарния минимум и комфортът на возене и на шофиране е изключително добър.
Освен завидно пъргав, с тази движеща конфигурация, новият Touareg е доста икономичен. При магистрално темпо отчита около 8,5 разход на гориво, което за такъв огромен параход е направо впечатляващо. Производителят обещава смесена консумация от 6,1 литра, които аз лично не виждам как биха могли да бъдат постигнати, но икономичността на такъв огромен автомобил, който е доста пъргав, е направо завидна. Седалките са облицовани с невероятно качествена перфорирана кожа. Имат функция, освен за подгряване и охлаждане, също така и за цели 8 на брой масажи. Масажите са само за гърба, няма за седалищните части, но са изключително добри и много така добре се усещат. Едно от най-впечатляващите неща в новия Touareg е неговият интериор. Само погледнете за какво нещо става въпрос. Това са два екрана с размер 12 инча и 15 инча. Те не са един общ екран, отделни са, защото така или иначе тук воланът малко разделя видимостта между двата. А и ако случайно един от двата се развали, да не се наложи да ги сменяте заедно. Това обаче не идва като стандарт, а е допълнително оборудване срещу доплащане от цели 6000 лева. Как се работи с тези екрани? Ето го. Тук сега е изкарал централен екран с навигация и с радио и с други такива менюта. Ето, доближавам си ръката и тук отгоре излизат други менюта. Обаче ако сте в движение, ето сега както сте на централния екран, трябва примерно да въведете нещо, как да сменим радиото. Трябва да цъкнем тук, трябва да се избереме тук, трябва да преместиме няколко станции и да си избереме желаното от нас. Това малко, честно казано, разсейва. В първият момент ми се стори доста объркващо, но пък бързо се свиква. Отделно всичко това може да се командва и с бързи бутони от волана. Ето от тук си ги изкарвате на таблото пред вас. Най-хубавото е, че важните функции са изнесени на бързи бутони. Ето тук може да сменяте режимите на управление, а от тук може да повдигате колата или да я снишавате, тъй като тя е с въздушно окачване. Разбира се, както почти всички нови луксозни автомобили, и тук имаме адаптивен темпомат. Само че той, освен да следва колата отпред, може при скорост до 60 км в час да ви отмени с волана. Освен това, при по-висока скорост, адаптивният темпомат използва данни и от навигацията. Така, ако на пътя ви предстои по-остър завой и сте задали, да кажем, 90 км в час скорост, той преценява да намали примерно до 70, за да може да вземе безопасно завоя. Светлините са изцяло LED, насочващи се, разбира се, дългите са автоматични, но те не се изключват при насреща движеща се кола, а просто и хвърлят една сянка. Всичко друго остава идеално осветено на дълги. Touareg вече предлага и инфрачервен асистент за нощно виждане, т.е. когато шофирате на тъмно и ако има някъде пешеходци, той ги фаща и ви ги прожектира тук по екраните, улавя тяхната топлина и те светят. За първи път в новия Touareg вратите вече предлагат функция с вакуум. Отите я и тя си се прибира сама. За това, че моделът е премиум, свидетелства и неговата цена, която, забележете, започва от 108 000 лева. И един добре оборудван Touareg спокойно прехвърля стойност от 150 000, че може да отиде и до 10 000 лева. Това, ако не е премиум, не знам кое е. В общи линии този модел ми прилича на едно показно от страна на Volkswagen. Вижте ни какво може. Те наистина могат страшно. Вижте още тестове на страхотни коли на скорост.info. Не забравяйте да сложите един лайк на Facebook страницата. Абонирайте се и за едноименния канал на скорост.info в YouTube. Има ни